Здравейте! Ако сте пострадали при ПТП, което е било причинено от друго лице, вие имате право да предявите претенция към застрахователя на виновния водач по застраховката гражданска отговорност за изплащане на обезщетение за претърпените от вас неимуществени и имуществени вреди. Като по отношение на неимуществените вреди, най-важно за размера на обезщетението е какви всъщност са вашите травми, колко време сте се възстановявали, дали са останали трайни последствия за вашето здраве, дали е била засегната вашата работоспособност, например дали се е наложило да ползвате болнични, на каква възраст сте и също така по какъв начин и чисто психически ви се е отразил този инцидент. Затова е важно да си пазите всички документи, с които разполагате, от медицински прегледи, от направени операции, от изследвания, за да може да ги предоставите на застрахователя. Разбира се, добре е тази претенция да бъде оформена от адвокат, който е специализиран по такива казуси, свързани с обезщетения от ПТП-та, защото именно един такъв адвокат с опит ще знае как да оформи тази претенция, какви документи да представи, какво обезщетение да претендира, ще познава съответната съдебна практика и така нататък. Също така е важно да си пазите и документите, свързани с разходите за лечение, които сте направили, защото те също могат да се претендират и да ви се изплати обезщетение за претърпените от вас имуществени вреди.